Ако трябва с една дума да кажем какво е болен терапията, това е една невероятна техника, която помага на тялото да се самолекува и самовъзстановява. Защото всъщност то е съвършена машина, но в резултат на целият този стрес и всички фактори около нас, които ни затрупват ежедневно, ежечасно и ежеминутно, на тази машина все пак ти става трудно да работи и да се връща непрекъснато към първичните настройки. Когато започнем да работим с човека, винаги следим реакцията на самото тяло и съответно, въпреки плана, на първо място стои човека и самото, и това, което казва тялото, което за мен е изключително важно. В болна терапията, другите терапии, обикновено терапевта е този, който е важният, той ти дава насоки, какво да направиш, той преценява. А всъщност при болен трябва просто да наблюдаваш и да слушаш човека и тялото. Не трябва човек да се пренатоварва в следващите поне 24 часа. Не е добре да се съчетава с други терапии, особено ако това са някакви масажи, иглотерапия, физиотерапия и някакви други процедури. Не, че нещо ще стане. Въпросът е, че просто ще бъде прекратено действието на самата болен терапия. Защото представете си, все едно болен терапията дава някаква команда към тялото. Идеята е тя да се развие в времето. Всъщност, ако да речем, ние отидем на следващия ден на масаж, масажиста просто ще зададе някаква друга програма и компютъра ще блокира. Много ми е приятно, че срещам такива хора като тебе и затова с най-голямо удоволствие искам да дам възможност на другите да срещнат това, което правиш, защото както и другите, които ми гостуват, аз срещам непрекъснато уникални хора и за мен е много приятно да мога да разбера на първо линия за себе си толкова нови интересни неща и на друг да дам възможност на останалите да разберат за това. Говориш за комплексен подход, което много ми харесва, защото и ние в АХ клуб смятаме, че човек трябва да намери една хармония между всички фактори. Не можеш само с ограничаване от храна или с малко движение повече от обичайното ти да постигнеш това, което искаш, и много хора влизат в клуба, защото виждат, че също това не работи, както няма и нещо, което за всички да е еднакво да работи. Да, това щях да кажа и аз. Да, и търсиш има си индивидуален подход към всеки и съобразно това, което каза ти, с неговото минало, с неговия опит, с това, което до сега не се е случило в живота му, както и с... Здравей, Мария! Много ми е приятно да те поздравя в моя подкаст "Предай нататък". Много се радвам. Днес ще си говорим за невероятни неща и най-вече за болен терапията, за която искам много да разкажеш, но в началото бих те помолила да се представиш. Здравей, Бени! Благодаря за поканата. Аз ти се радвам от много дълго време и сега съм щастлива, че можем да направим това събитие заедно. Казвам се Мария Георгиева и от 2017 изучавам и практикувам болен терапия. Тя става все по-популярна, не само в България, но и по цял свят. Тръгва от Австралия, от един мъж, който на пръв поглед по нищо не се е отличавал от останалите. Той е работил в завод за дървообработка. Казва се Том Болен и всъщност на негово име е кръстена е самата терапия. Тъй като жена му е имала здравословни проблеми, той получава информацията, така е казвал цял живот, и дарбата да лекува, след което всъщност наистина успява да превърне това нещо в благословия, защото по данни на Австралийската асоциация той е имал по 13 000 годишно сесии. Представи си колко ефективна и широкоспектърна е била тази терапия.
Ако трябва с една дума да кажем какво е болен терапията, това е една невероятна техника, която помага на тялото да се самолекува и самовъзстановява, защото всъщност то е съвършена машина, но в резултат на целият този стрес и всички фактори около нас, които ни затрупват ежедневно, ежечасно и ежеминутно, на тази машина все пак и става трудно да работи и да се връща непрекъснато към първичните настройки. И именно тук може да помогне болен терапията. Много често хората, ако чуят и изобщо нали, нещо знаят за нея, се казват, да, болен масаж. А, Приликата между болен и масажа, единствената е, че всъщност вие идвате в кабинета, студиото на терапевта, лягате си на кушетката и до там. Реално самите движения и самата техника наистина е уникална. Няма нищо общо с натиска, който се оказва при масаж, или пък някоя свързват с акупресура. Въпреки, че при болен също се работи върху определени места по тялото, там натиска е много специфичен, съвсем лек натиск върху определени части от тялото, които създават в тялото всъщност едни солитон вълни, т.е. това са вълни урагани, така да го представим най-образно, които реално преобръщат целите ни настройки и съответно ефектът е много силен. Това като техника. Иначе все повече хора всъщност ме питат какви са механизмите на въздействие. И аз вече споменах единия. Това са въпросните солитон вълни. Но реално другите, как да кажа, другите инструменти, с които работи болен терапията, на първо място това са фасцията. Фасцията, това е кожичката, която обгръща нашите мускули, кости, вътрешни органи. Общо взето, без фасция бихме се свлекли като една пихтия на земята. И всъщност, тъй като можете сами да си представите нали, колко всеобхватно е това нещо, въпреки че ти натискаш една съвсем малка площ от тялото и то с натиск, който е общо взето, колкото да си натиснеш окото, без да те заболи, ти даваш всъщност в цялото тяло се създава отзвук. И много често тръгваме да работим, да речем, ето вчера при мен имаше една жена, която дойде с хванат врат и каза, че повече просто не се издържа. Днес се обадих да проследя какво се е случило и тя съобщи, че всъщност е имала много силни стомашни болки, което е реакция, дължаща се, аз вярвам, на това, че всъщност тя има и проблеми с червата. Например, толкова всеобхватна, значи фасциите, естествено, нервните рецепции, които в фасцията реално са много повече, отколкото върху кожата, въпреки че естествено провокираме и рецепторите в кожата. Съответно, подадения сигнал стига до централен и гръбначен мозък и се връща отговор, който това всъщност е другото специфично при болен терапията, че след всяко движение се дава възможност на тялото да проведе лечебния процес. И така, движение, почивка, даже почивката е по-важна от останалото, от самото движение.
И така, третата много ключова роля в ефекта, който болен терапията създава, това е нашата вегетативна нервна система. Болен терапията провокира и работи именно с нея. Това е нервната система, която всъщност е отговорна за 80% от несъзнателните процеси в нашето тяло. Когато тя излезе от строя, което обикновено се случва под въздействието на стреса, можете да си представите как дишането ни става по-плитко, да речем, по-повърхностно, стомаха ни се свива и още един куп, нали, други такива процеси, за които ние изобщо, нали, не си даваме сметка. Ако трябваше да си дадем сметка, сигурно чаяхме да полудеем. И да, и всъщност другото, което е, че на клетъчно ниво, реално, благодарение на тези електрически сигнали, които се подават, клетките в крайна сметка се освобождават от излишните токсини и се получава на клетъчно ниво изчистване и възстановяване вътрешно. Wow. Можем всъщност още много, нали, да говорим, но излишно е да затрупваме с допълнителна информация. Може да кажем само, че е доста всеобхватна практика. Може да повлияе както на мускулно-ставни проблеми, за които хората всъщност най-често ни търсят, така и за неврологични проблеми, за проблеми с вътрешните органи. Нали, тук вече говорихме, например, за проблеми с червата, черния дроб, бъбреците, различни женски гинекологични проблеми също може да повлияе. Проблеми на централната нервна система. И всъщност за мен най-интересният клон, въпреки тези изброени, остава въздействието върху психоемоционалните ни характеристики, да, изобщо работата с духа. Mm-hmm. И всъщност, ако не може да помогне, това е супер, нали? За мен, ако не помогне, тази терапия не наврежда. Тя е нещо като хомеопатията, всъщност те така я наричат. Да, страхотно звучи. Хрумна ми, как минава една процедура при тебе? Да те попитам. Обикновено се срещаме, когато се срещнем за първи път с човек, сядаме, провеждаме един разговор, нека ни го наричаме интервю, че звучи доста страшно. Запознавам се с неговата история на заболявания още от детството. Да речем, извадени сливици, нали, много често, или пък някакви дихателни проблеми, някакви злополуки по време, нали, на целия живот, падане, не дай си Боже, някаква катастрофа да е станала или нещо такова. Операциите също са много важни, нали, като информация, също да бъдат отбелязани. Обсъждаме какъв е конкретният проблем, заради който той е дошъл при мен и в какво състояние в момента се намира, колко силен е, как се проявява, кога и така нататък. Правим, сега зависи, нали, естествено за какво е дошъл ден, но да речем, ако са някакви мускулно-ставни проблеми, правим определени тестове, за да видим къде какво всъщност се случва в тялото, защото обикновено мястото на болка отстои много далече от самия източник, причина за тази болка. И след това правим някакъв план вече на действие. Но, въпреки всичко, когато започнем да работим с човека, винаги следим реакцията на самото тяло и съответно, нали, въпреки плана, на първо място стои човека и самото, и, нали, това, което казва тялото, което за мен е изключително важно. Нали, в болна терапията, другите терапии, обикновено терапевта е този, който е важният, той ти дава насоки, какво да направиш, той преценява. А всъщност при болен трябва просто да наблюдаваш и да слушаш
човека и тялото. Както при След това, хомеопатията. да, след това започваме работа, както споменах, движение, пауза, движение, пауза. Ако по време на паузата има някаква бурна реакция, съответно сеансът може да бъде прекратен дори след едно движение. Много често, особено ако е остър проблема, т.е. не е често, но се е случвало дори с едно движение да се реши въпросната ситуация. Така че наистина следим какво се случва. Невероятно. След което човека става, говорим си за препоръките, какво трябва и какво не трябва да се прави след сесия и всъщност насрочваме следващата среща, която е не по-рано от 7 дни след първата, защото при болен терапията работата, която сме извършили в дадения ден, продължава да действа и да се развива през следващите 7 дни, което всъщност е още една от причините тя да е доста ефективна. Да, така е. Много интересно, понеже ти каза, че трябва всъщност да се препоръки какво трябва да се прави, какво да не се прави, какво се следи всъщност в такива случаи? От какво зависи какво трябва да се прави? Всъщност те са общи препоръки, като идеята на тези препоръки е от една страна да се подсили ефекта. В това отношение е много важно човек да пие много вода. Сега не говорим за някакви промишлени количества, но литър и половина, което по принцип се препоръчва, а всъщност не всички го правят. Това е важно, защото самата фасция, с която сме работили, трябва да се оводни добре, за да може да възприеме промените, които са нанесени в тялото и съответно да се приспособи вече към новия режим. Сега, един от примерите какво не трябва да се прави, например. Не трябва човек да се пренатоварва в следващите поне 24 часа. Не е добре да се съчетава с други терапии, особено ако това са някакви масажи, иглотерапия, физиотерапия и някакви други процедури. Не, че нещо ще стане. Въпросът е, че просто ще бъде прекратено действието на самата болен терапия. Защото представете си, все едно болен терапията задава някаква команда към тялото. Идеята е тя да се развие в времето. Всъщност, ако да речем, ние отидем на следващия ден на масаж, масажиста просто ще зададе някаква друга програма и компютъра ще блокира. Образно казано. Много интересно. Аз съжалявам всъщност, че с теб не направихме на терапия предварително. Обикновено се случва така, че хората, с които си гостувам или изобщо си съдействаме, задължително получават поне една, за да усетят сами въздействието. А може ли след това да си запазиш работа? Разбира се, даже е задължително. Слушам те, толкова ми е интересно, защото наистина аз нямам досег с болен терапията до сега в моя живот и правя връзка с всичко, което познавам. Имам голям опит с хомеопатия, с техника за емоционална свобода и техники за емоционална свобода и просто те слушам и намирам, разбира се, много паралели в отговора на тялото. Всичко това, мисля си, че всяка една такава терапия е свързана с откритие. Все едно чудо се случва, това, което умееш, го предлагаш. Така търсят се сигналите на тялото, търси се как човек реагира, но разбира се, това, което в момента ти разказваше, за мен е абсолютно ново. И има много въпроси, просто изникват един след друг, аз се ги записвам, защото за мен може да си представиш, че се открива една, надявам се и за всички, които гледат след това, една врата към нещо, което всъщност е невероятно, защото аз абсолютно вярвам и затова съм привърженик на холистичния подход към нашето здраве. Да, това е мен да спечели. Да, че всъщност тялото ни първо е една съвършена система, на която просто трябва да помагаме тя отново да влезне в нейната хармонична и естествена форма, както е било. И няма да повярваш,
абсолютно синхронично. Днеска поста ми във Фейсбук беше точно как трябва да вярваме, че нашето тяло знае винаги най-правилния отговор. Бях Абсолютно. направила снимка на една рана и бях написала, че тялото ни е съвършено и просто трябва да му помогнем отново да бъде това, което и ти сега разказваш и си мислих, Боже, как е възможно? Много, много ми е приятно, че срещам такива хора като тебе и затова с най-голямо удоволствие искам да дам възможност на другите да срещнат това, което правиш, защото както и другите, които ми гостуват, аз срещам непрекъснато уникални хора и за мен е много приятно да мога да разбера на първо линия за себе си толкова нови и интересни неща и на друга да дам възможност на останалите да разберат за това. Това е невероятно. Наистина за мен е много по-стойностно, отколкото да се натъпчеш с лекарства. Много Абсолютно. често го правиме, защото сме отчаяни, когато човек ежедневието му е свързано с болка и с ежедневните задачи, които се натрупват. И когато човек не се чувства добре, те са много трудни за изпълняване. И първото, което прави човек е да се насочи към медикаменти, които обаче имат много странични въздействия. Те ти дават едно облегчение, просто притъпяват все едно, слагат една лепенка върху болката, но тя не изчезва. И в следващия момент тя отново се появява и напомня за себе си. И това е само замъгляване на съзнанието, така да се каже, защото ти всъщност даваш една реакция, един сигнал към централната нервна система, няма вече болка, но тя съществува, ти просто в момента не я усещаш. А всички странични въздействия от медикаментите, от лекарствата, които ползваме, те си остават, трупат се в черния дроб, трупат се, има хора с алергии. И някога, когато човек върви по този, да кажем, стандартен път на медицината, си помага в един момент да си свърши задачите, да опитва се да продължи един нормален живот, но разбира в един момент, рано или късно, че това не е решението. И тогава всички тръгваме по пътя към хомеопатията, към болен терапията, към други енергетични практики, а за болките, които са как да кажа, в душата, те не са като тези, които са на тялото, но те също, както Тес се бори с да стигне до дъното, до първопричинителят на това, което е останало като емоция в нашите клетки. И тогава всъщност те първа се решават проблемите, а не чрез ходене години на психотерапия или която разбира се помага много често в акутни състояния. Аз лично не знам дали някой друг може да го сподели това мнение. Съм се чувствала ужасно, когато съм на психотерапия, била съм. И говориш, вече тъкмо си стигнал до същината на въпроса, изплакал си душата и ти казват, 40 минутки изминаха. Нека да се насочиме към вече край на терапията. И ти се чувстваш прецакан. Току-що си разкрил душата много често на някой, който не познаваш. Изживяваш цялата болка и той ти казва, измина времето, ще се видим след една седмица. И ти се чувстваш някак си все едно, чакай малко, какво стана? Не си стигнал до края, няма решение на въпроса. И такива техники помагат много често по-бързо да се стигне едно стабилизиране. Не, че се решават проблемите ни. Те често не са решени. Обаче това е един път, който ти тръгваш. Затова много се възхищавам на това, което правиш. Исках да питам, защо говориш за предишни кризисни състояния, търсят се такива случки, които са се случили. Каква е при тебе пътя? Какъв е? Пътя до болен имаш предвид? Не. И за това искам да питам. И за това ти за кое искаш да първо? Исках да разкажа, да разкажеш ти, като започне някой, като дойде при тебе, защо го питаш за операции, за сливиците ти спомена. Това, но искам да ми разкажеш и твой път, много те моля. Ти реши как да ходиш. Добре, нека да помисля за случаи, в който... В смисъл, има такива, даже много често, нали, все по-често хората ме търсят по-скоро заради някакви нали, проблеми с вътрешни, душевни. Но... Те не са маловажни, те са много... Не, никак. Всъщност, ти докато говореше, просто исках да кажа, че в практиката непрекъснато изникват конкретни случаи. Просто аз виждам как наистина в тялото се трупа
душевната болка, много често, нали, това е включително отличен опит, мога да кажа, болка, която дори не е от този живот и не е наша. И съответно, когато мине работата с тялото, както и при тест, въпреки че аз много повърхностно познавам, нали, тази практика, чисто физически се освобождават и виждаш как, да речем, раменете на човек се изправят, и то и самата а, просто физиономията му, цялата му нагласа се променя. А, Сега, първия случай, който... Те са много, обикновено когато минат, аз ги забравям, освен ако не се наложи да ги припомня за следващ сеанс, за следваща сесия. Но това, което ми изникна в главата и може би е важно да спомена, работих с една жена, която изпадаше много често в нервни изблици. И тя като мен сравнително отскоро е майка, т.е. децата й са на 3 и на 6 годинки. И всъщност ти в такова състояние няма как да се овладееш. И много често целият този гняв, който си насъбрал, просто помита всичко около теб, без значение дали това са децата, мъжа, колегите, нали, изобщо. Тя идва при мен няколко пъти, въпреки че периодично по една или друга причина се срещаме. Защото сега, като всяка терапия, не можем да оправим всичко наведнъж. Но работихме с нея и основно работихме с бъбреците, доколкото си спомням. Въпреки че имаше и още нещо, което в момента ми обягва. Всъщност да. Освен бъбреците, другото нещо, нали, самото тяло просто насочи и нейната мисъл беше да работим с лопатката. Имаше непрекъснато проблеми, схващания и болки в областта на лопатката, особено при по-студено време или някакво натоварване. И в тази паметна, нали, болен сесия, в която се случи реално отключването и изчистването, беше всичко толкова силно, тя изпадна в някакво полумедитативно състояние включително, след което аз съм привърженик на темата синхроничност и знаци. Всичко това толкова силно нагнети, нали, цялата енергетика дори в стаята, че след като тя си тръгна и аз измих чашата, с която й предложих вода, просто чашата се счупи, но по толкова необичаен начин. Аз просто я оставих на сушилника и дръжката падна. Без да съм тръжкала, бутала, блъскала или нещо такова. Тя просто обърна се, падна и се счупи. След което на следващия ден всъщност жената ми се обади и каза, че се чувства много по-добре, че няма такива болки вече. И всъщност след това, тъй като ние се познаваме, нали, извън студиото, тя започна малко по малко да се променя, все по-малко гневни изблици и изобщо това е за мен е чудо, въпреки че знам, че реално има чисто физически механизми това нещо да се случи в тялото, да се отключат, нали, и емоционалните неща. Целият химичен баланс и хормоните, но въпреки всичко за мен ще остава чудо. Ето така действа. Това са тези енергии, които ние не забелязваме, но ние сме енергийни същества и целият свят е енергиен. И аз затова винаги също казвам, нека да се счупи една чаша, отколкото да се счупи нашата душа. И когато се случват такива неща, много често аз, например, при няколко дена казах на сестра ми, нещо се бяха завихрили едни енергии, тръгвам нещо да готвя и всичко пада. Каквото и да правя, пум, пум, пум. И аз знам, че има такива енергии. Обикновено се чудя какво се е случило, откъде идват, какво преди това се е случило, защото ние много често не забелязваме връзката между нещата. Ето така, говорихме си с
доктор Мария Цветанова за това, че животните много често поемат енергията. Тя ми каза, не си ли се замислила защо котките толкова напълняват? И аз си казвам, защо? И тя, понеже търсихме връзка между напълняването при хора, при животни, и тя каза, защото те поемат енергийно всичко от собствениците си. И колкото повече проблеми, те толкова повече се трупат. Аз бях толкова смаяна, никога не се бях замислила за това. И да, наистина е невероятно как тези енергии преминават и намират друга възможност да излезнат. По същия начин и в техники за емоционална свобода търсят се причините години наред, които са допринесли за това човек да има определени химични реакции. На биохимично ниво се случва това, които са свързани с предишни състояния, с предишни случки в живота. Затова те и попитах, защото в техниките за емоционална свобода направо си се казва да ходиме на лов. Има си техники, които се наричат на лов за тези стари състояния, които ти много често потискаш, не искаш да си спомняш за тях, защото боли, просто те са много полезни. Когато обаче навлезеш и ги потърсиш, не е идеята отново да те боли, а идеята да търсиш травми по принцип не е тази. А идеята е да освободиш механизма, който те кара на автоматично ниво ти отново да го задействаш този механизъм в тялото си. И за това всъщност аз веднага разбрах това, което ти каза и за това те помолих да разкажеш, защото това ми се вижда много важна част от терапията. Да, така е. Даже при болен терапията всъщност не винаги дори е необходимо да се случи осъзнаването. Просто след известно време забелязваш, че нещата са се променили. Въпреки, че всъщност болен терапията е много по-ефективна, когато наистина се стигне до осъзнаването и когато използваш и други техники, за да подпомогнеш, нали, този процес, който при болен минава през тялото. Те са една чудесна техника, според мен. Говорили сме си също и за нейрографика и общо взето много неща. Тъй като болен наистина е моето нещо, това е една от причините, поради която много го харесвам, че от практиките и терапиите, които не отричат другите методи, дори не е толкова как да кажа, дори не е толкова негативно настроена към медикаментите, нали, в определени случаи. Просто за болен е най-важно всъщност тялото да бъде възстановено. Сега знаем, че понякога това трябва да минеш, да речем, през някаква операция, която символично, например, да изреже, нали, някаква причина за съществуването на проблема, или пък да минеш през някакво медикаментозно лечение, но като цяло тя приема и е така добре настроена да се съчетае с други терапии и също така винаги се отчита, че освен болен терапия, ти реално трябва да имаш добро хранене, добър сън и всички тези нали, детайли, за да е цялостна картината, защото ако ти работиш само с болен, натискаш, караш, нали, тялото нещо там да случи в теб, но реално ако ти нямаш витамините, нямаш химичните елементи, които да подпомогнат осъществяването на целта, няма как да завършиш процеса. Както не можеш да завършиш една къща само с строители или само с тухли, нали, те в крайна сметка трябва да се съберат на едно място и да действат, за да има ефекта къща накрая. Тоест, говориш за комплексен подход, което много ми харесва, защото и ние в АХА Бени Клуб смятаме, че човек трябва да намери една хармония между всички фактори. Не можеш само с ограничаване от храна или с малко движение повече от обичайното ти да постигнеш това, което искаш, и много хора влизат в клуба, защото виждат, че всъщност това не работи, както няма и нещо, което за всички да е еднакво да работи. Да, това щях да кажа и аз. Да, и търсиш има си индивидуален подход към всеки, и съобразно това, което каза ти, с неговото минало, с неговия опит, с това, което до сега се е случило в живота му,
както и с физиката, така и с психиката, защото пълнотата много често е само симптом, нали, на нещо Да, съвсем различно. така И трябва да видиш какво всъщност води до това, както разбира се може да е свързано с хормонален дисбаланс, но много често тялото, толкова е важна психосоматиката. Нашата психика е свързана с тялото и много често промените в тялото показват промени в психиката, в емоционалното състояние. И това е един общ подход, който търсиме също и при нас. И става въпрос много често за да се проследят мислите, етикетите, които си слагаме с годините, които волно или неволно са дадени от нашето семейство или още от предишни поколения преди тях, защото метода да се изядеш винаги чинията. Може да си сит, да. но ти да я изядеш, защото така след военното поколение, което е изживяло глада реално, нали, знае какво е глад, е предало това напред и това от нашите баби и дядовци идва през нашите родители и много от нас, живейки в едно доста съвсем различно общество, в което вече няма глад, обаче продължават да го имат като мислене, говорят личен опит и Да, също и мога. други хора като мене. И това са неща, които човек трябва да ги разчепка, за да стигне до там, че да каже, виж, дай да сменим сега този етикет. Било е така, за твоите прародители е било важно, те сте го дали като послание, но айде да го пуснем с любов това послание, защото разбираме, че тези хора са ни дали с любов най-доброто, което са смятали, че е важно да ни дадат. Но ние нямаме нужда от това. И когато ти решиш за себе си сам, аз нямам нужда от това и си смениш етикета, аз решавам колко да се храни. Когато усетя, че съм сит, казвам не благодаря с любов. И тогава имаш етикета за себе си. Аз не съм този човек, който това го прави, а избирам да съм човека, който се засища бързо и може да остави в чинията си нещо без чувство за вина, защото това е следващото, което идва. Те са Да. навързани реакции и водят до едни типични модели на поведение, които ние решаваме да промениме. И много често, както казва Джо Диспенса, това е най-трудното да промениш себе си, своите навици, това, което си на така автоматично ниво, не на съзнато, разбира се. Така че разбирам абсолютно това, което имаш предвид, че е комплексен подхода и се радвам много също, че има тези тестове, за да можеш ти да провериш. Това ми беше много интересно да те чуя. Каза, че се прави движение, пауза, движение, в което ти всъщност наблюдаваш какво се случва. Разкажи още нещо малко за това. Колко време Ами, трае това нещо? значи самата практика и среща може да продължи самата работа по тялото, може да продължи 10 минути, може да продължи 1 час. Това е така, защото наистина тялото определя темпото. Има хора, които идват и още след първото движение е толкова силна реакцията на тялото, да речем става им топло или пък някакво мръбучкане започва по тялото. Реакцията може да бъде много различна. Това не е толкова важно, нали, как се проявява. Ако тази реакция продължи повече от 10-15 минути, това означава, че тялото си е взело всичко за тази среща и всъщност ако терапевта продължи да прави нови движения, той ще всъщност ще спре самия лечебен процес и просто ще претовари системата, което всъщност няма смисъл. Така че може да е 10 минути, може да речем около час. Грубо. Да. Аз исках малко назад да се върна всъщност на тема отслабването и пълнението. Обикновено сме свикнали да си мислим, че нали, така се шири идеята, че много често, особено при жените, напълняването психоемоционално е свързано с някаква травма в любовния живот и включително в една книга, нали, се развиваше теорията, че ако ти имаш проблеми с партньора и съответно не искаш да го допуснеш до себе си, защото там нещата не вървят, започваш да напълняваш. С което абсолютно съм съгласна, нали, че е така, но наскоро, например, при
една болен сесия. Дойде една жена и ми каза, да, нали, всичко ми е наред, с мъжа ми, нали, сме много добре. Да, нали, любовният ни живот не е толкова често, колкото ни се иска, но няма никакви проблеми, нали, аз нямам нежелание да се случват тези неща и въпреки всичко каза, напълнявам, нали, защото тя също е запозната общо взето с стандартните разбирания на тема психосоматика. Ние с нея сме доста в началото на процеса, така че ми е любопитно наистина докъде ще стигнем. Но това, което дойде като идея и като причина всъщност за това напълняване, беше, че тя се чувства недостатъчна, че няма достатъчно и това се проявява, нали, в останалите аспекти на живота й. Така че наистина трябва да се следят самите хора. Абсолютно. Много съм щастлива, че го споменаваш, защото това е част от работата ни в клуба. И всъщност причините са толкова различни и колкото различни хора има, толкова различни причини има. Да. Но това усещане, че не съм достатъчен. Наскоро четах Мариса Пиърс, една жена, която също много работи с вътрешните причини за напълняването. Тя всъщност споменава, че трябва човек всеки ден да си казва аз съм достатъчен, ако иска да отслабне. Защото много често се опитваме да запълниме с храна празноти, които са в нас или усещането, че ние не сме достатъчни, че ние не сме такива, каквито се изисква от обществото и очакванията не успяваме да изпълниме. И много често това усещане за неуспешност, за това, че не си окей както си, води до това да търсиш, седно да запълниш тази празнота, която усещаш, и да усетиш едно чувство за сигурност, да се погрижиш за себе си чрез храната. Но това е нещо, което е трудно да го открехнеш, да му дадеш възможност. По някой път, когато откриеш проблема си с другите, получаваш и много съвети как да ги решиш. И това е всъщност едно... Това, че знаеш, че не си сам, вече ти помага. Да, точно това исках да кажа. Благодаря ти. Исках да кажа колко е хубаво да намериш хора, с които да решаваш тези проблеми. Добронамерени хора, защото това не го съобщаваш по клюкарските групи в Фейсбук някъде, където после ще те прочетеш. Ти каква си, бе, та. Всъщност, аз лично много се гордея с нашия клуб, защото това е една много хубава добронамерена среда, където идвайки и показвайки проблема си и казвайки, знаеш ли, аз имам такъв и такъв проблем, няма да получиш насмешка или някакви такива много плитки коментари, а ще получиш наистина съчувствието и разбирането на хората около тебе, желанието и да помогнат с натрупаното като опит и освен това, че работиш с ментори, които ще седнат и ще ти дадат конкретни стъпки. Виж, направи така, пробвай това. Това е наистина нещо много ценно. Благодаря ти, че го спомена. За мен работата в клуба е важна също с това, че ти имаш едновременно средата и времето със собствено темпо да напредваш. Да. Защото тук, нали, вече говоря от личен опит даже. Аз не винаги съм готова да бъда ежедневно на 100% отдадена на каузата си, но знам, че бивайки в клуба, когато аз съм долу, той поддържа целта пред мен. И когато аз съм готова отново да стана и да продължа, съответно хората, които ми трябват, са там, за да напредвам по-бързо, отколкото бих напредвала сама. Да, това за мен е ключа, че не си сам. И че когато си сам, няма кой да те подбутне. Аз много често разговарям с много жени, давам лични консултации. И това, което винаги ме смайва, просто винаги настрахваме това, което казвам, Боже, добре, че те намерих, знаеш, не искам вече да съм сам. Защото аз самата съдя по себе си преди да отслабна, толкова много книги бях натрупала, защото искаш да разбереш, но това, че ти си натрупал книги, че си участвал някъде в някакви групи, това не те кара да минеш напред, да си решиш проблема. Това просто ти дава някакви обяснения, дава ти някаква насока на мислене,
но не ти, дава ти отговори, може би, но не Да. те кара да променяш нещата, а едва когато действително влезеш в клуба и започнеш да работиш върху себе си, ти вече си в реката, тя те носи, не можеш да си там, където си бил вече. И това, Точно. макар че по някой път човек не го вижда веднага, защото той е като зрънце, което зрее. И имам хора, които влязаха и се отказаха от клуба, защото те просто очакваха да влезнат, да посеят семенцето и то веднага да я поникне. А на него му трябва време. И за мен Така. това постоянството и разбирането на процеса е ключов. Ако го имаш като усещане, ти наистина се променяш и то не става като изведнъж, както и раничката ни, която е на кожата, тя не се затваря автоматично, а просто и М. трябва време да зарасне. По същия начин и с тези промени. а, Ти, между другото, като спомена за лопатката, исках да те попитам, стана ми много интересно. Нали знаеш, че в традиционната китайска медицина има меридиани, които свързват Мгм. органи. И когато един орган има проблем, защото ти каза съвсем в началото на разговора, че много често проблема се проявява не там, където е възникнал, което много ме заинтригува. И после като каза и за лопатката, си помислих дали нещата, защото бъбреците, например, са орган на страха според китайската медицина. И когато имаме страхове, много често те се рефлектират върху функцията на бъбреците. Ти намираш ли връзка между тези неща? Аз не само намирам болен терапията като цяло в процеса на нейното развитие, което вече е повече от 100 години, е намерила приложение и дори се преподава, но не се препокрива. Мгм. Да. Окей. Ами интересно е, защото има връзка и според мен човек, като Да, да, започне да да, има абсолютно. повече поглед върху нещата, намира много сигурно връзки. А твой път какъв беше? Исках да те попитам за това. Към Боен А, терапия. да, ами дълъг може би. Горе-долу, преди около 10 години аз за първи път чух за болен терапията. Тя тогава тепърва навлизаше в България. И в момента, в който прочетах нали, за това нещо, аз вече знаех, че това е моето нещо. Трябваха ми 3 години обаче аз да се престраша да започна да се занимавам с терапията, защото ето тук нали, идват личните истории. Нали, смятах, че не съм достатъчно добра, нямаше пари и нали, си измислях всякакви извинения. След което всъщност 2017 година майка ми почина. И това беше много силен и освобождаващ момент, колкото и трагичен да беше. Нещата просто се случиха като една магия. Аз реших, че трябва да започна най-накрая да го изучавам, да изучавам тая терапия. Съответно взех пари на заем дори. Нали, това извинение, дето все нямам, някак си магически отпадна. Аз нали, видимо бях готова вече за това. Наистина просто, пак казвам, магически си намерих място, защото обикновено човек чака с месеци, не знам вече дали не е години, години не, но може би до година, за да влезе в една нова група, защото те периодично се откриват. Аз просто бях решила да речем, аз започнах март, мисля, че февруари реших, писах и те ми отговориха, че има свободно място в следващата група, че се е освободило. И така имаше няколко години на обучение и на практика. След това, всъщност, по време на COVID аз родих и фокуса ми се измести. И така после още веднъж родих. И после болен влезе основно в домашната аптечка, за ако падне детето, защото всъщност ти с болен, например, и няколко движения такива спешни, можеш да спреш кръвотечение, ако направиш движенията в рамките на 5 минути от удара, да речем. Знае. Да. За какво? Да, основно при падания, при температура подпомагам. Аз използвам най-вече етерични масла в домашното лечение.
но забелязвам, че когато комбинирам и хомеопатия, но просто забелязвам, че когато комбинирам тези неща с болен, ефекта е по-бърз и по-добър като цяло. И сега съвсем отскоро, от тази пролет, всъщност, вече стана време, нали, да ги пусна малко и да им дам свобода на мълчуганите. Те тръгнаха по градини и аз се завърнах активно към болен терапията. Имам студио, в което работя и съответно практиката се развива все повече и все по-добре. Но искам да спомена, че болен терапията е ефективна и от разстояние. Всъщност ние през цялото време говорихме за това как човек, нали, идва, ляга си на кушетката, но реално ти можеш да случиш същия ефект от разстояние, както ще направим и с теб, защото аз съм в България, Бургас по-конкретно, а ти си в Виена, нали така? Да, да. Да. Между другото, това ме напомня да ти кажа, че ние сме се виждали на разстояние. Аз съм виждала как ти помагаш на човек. И Мгм. аз тогава забелязах как се промени състоянието на една жена. Няма да разказвам за това какво съм видяла и как съм го видяла, но беше така, че беше спешен случай. Ние бяхме се събрали, бяхме няколко хора, обсъждахме и тази жена, която имаше нужда, ти тогава и каза, аз ще ти помогна. И тя лежеше на легло, не можеше да се движи. Нека поне да кажем, че беше в болница. Да, беше в болница Да. жената, но аз исках да кажа, че аз видях как ти въздействаш от разстояние и на нея станаха, зачервиха се бузите, тя започна да се движи, въпреки че диагнозата е много тежка. И ти я помоли да се опита и тя наистина успя. Аз бях много, много впечатлена и видях всъщност на практика какво правиш. Да. Да, и състоянието й се подобряваше във времето, в което ние бяхме с нея видимо. Така че съм виждала влиянието на твоята работа, на твоята енергийна работа от разстояние. Невероятно. Да, тя все пак, всъщност, тъй като така или иначе всичко е енергия, Мгм. нещата се получават и от разстояние. Но въпреки това, и дори за мен е забавно, когато, нали, аз работя с човека, а, усещам реално всичко, което се случва, все едно самия мускул усещам в ръцете си, как при движението се проявява реакцията на определено място, където би го усетил, ако то е и при мен. И всъщност най-забавната част е човек като стане, като каже, мен не ме боли повече ръката. Това е Единственото условие най-хубавия е момент. човек да се е легнал, нали, да е в спокойно състояние. М. Много, много интересно. Исках да те питам, какво мислиш за безкръвните операции? Има колежка, която беше на Филипините и стана свидетел на тези операции. Какво е твоето впечатление от тази практика? За мен все още са, нали, чудновати, въпреки че си давам сметка, че това е напълно възможно, след като е възможно аз да правя болен от разстояние М. и да има ефект, защо не да има такива безкръвни операции. Гледала съм някои филми по темата. Да. Но така или иначе, това, което най-вече си мисля е, че е важно да се стигне до причината, за което всъщност и ти и аз работим. Защото ако не се стигне до причината, всъщност проблема се връща. Да, това като че ли е най-важното, не само човек да отстрани тази проява в нашето тяло, която показва наличието на проблем, а по-скоро да се стигне до причината и тези механизми в мисленето, които ако Аз не по този начин, ще стигнат по друг начин. Моята майка имаше в 2008 година и откриха рак на гърдата. Тя м, оперира гърдата си, всъщност ампутираха я, без м, да я питат, защото няма как. Нали? Това е такава практика. И тя се събуди много травмирана, без дясна гърда, след което мина време,
моята майка всъщност е продължавала да има проблеми. Много късно разбра, че вече има напреднал рак и то по този меридиан, по който на което е била и гърдата. Имаше разсейки, имаше увредени. Всъщност тя се отиде от рак на дебелото черво, но всичко, което е по меридиана на този, Да. нали, се беше увредено и си мислихме тогава как всъщност, нали, причините, въпреки че тя се лекуваше с хомеопатия. Да, всъщност, когато не се стигне до причините, отстраняването на един орган или на части от него, или на това, което се е натрупало в него, не е решението. Трябва човек да работи много и с себе си, и с причините, които водят до това. Абсолютно. Да. Моята майка също си отиде от... в смисъл не беше на гърдата, но беше рак на кръвта. Но аз просто видях, че тя беше решила така. Което, честно казано, не знам, нали. Понякога си разсъждавам дали... Всъщност винаги има възможност, винаги има шанс нещата да се променят. Това си говорихме и с моята рейки мастърка, защото аз съм и рейкистка, въпреки че тази енергия използвам основно за себе си, използваме в бижутата, които правя, но не правя рейки сеанси. Винаги има нещата, нали, винаги има възможност нещата да се променят, защото в крайна сметка има безкрайно много реалности в Вселената, но тя реши все пак да си замине и колкото и мъката да беше голяма, поне аз за себе си знаех, че това има значение не само за нея, защото, нали, болките... Тя така реши своя проблем с болките, но и всъщност за цялото семейство. Като цяло. Да, това е път на душата. Всяка една душа решава как да се случват нещата. Аз вярвам, че ние жените не трябва да готвиме, като сме ядосани, защото вярвам, че зареждаме енергийно храната неподходящо. Но и от друга страна, за много жени, като, например, за мен месенето е като на хляб, е като някаква медитация. Това е ритуал. Точно. Аз не съм жена, която много обича да готви, но когато готвя, искам да го правя с любов и го правя с любов. Месенето наистина нещо много специално. Ти говореше за енергийното зареждане на бижутата и ми се искаше все пак да споменеш за това, защото е много интересно. Кажи ми, какво се случва? Как се получава това? Всъщност това е просто друга лечителска практика, защото аз по душа съм лечител и най-накрая го приех. Да. И затова нещата, нали, се развиват в тази посока. Следваш своята мисия в живота, да го предаваш, да помагаш. Да, много е хубаво това, да живееш мисията си. Абсолютно потвърждавам. Чувствам се по съвсем различен начин, спрямо 5 години, да речем. Всъщност, бижутата, които правя, те на първо място имат предназначение да помогнат и да дадат усиление, нещо да бъде подсилено, да се даде тласък на някакво, да речем, желание, мечта, или, да, както искате го наречете, или пък съответно някакъв проблем да бъде решен. Много често, докато правя самото бижу, всъщност, задавам самата енергия да тече, но усещането е, че се пренареждат неща в Вселената като цяло, нещо пада, нещо се къса, за да се прояви на практика. Истината е, че ние не можем да обхванем целият този процес, нали? Хората много обичат да контролират, но това е един начин всъщност да пуснеш контрола. Даваш възможност някой да ти помогне и получавайки това бижу, от една страна някой вече се е погрижил да ти даде някаква енергия в посоката, която искаш, нещо да се случи. От друга страна, самите полускъпоценни камъни, които обикновено, които подбирам, нали? Те също са насочени. Има си литотерапия, която
Нали, буквално камъните въздействат върху определени болестни състояния или състояния, нали, на тялото като цяло, като стрес и така нататък. Нали, това ти е втория начин на действие и всъщност това, което ти трябва да направиш, защото все пак човек трябва да участва в случването на своето желание, е да носиш това бижу, което пък прави нещата доста по-лесни. И обикновено така се случва, че когато ситуацията е разрешена или има вече някакъв напредък, то просто се скъсва или ние го забравяме някъде в някоя кутийка, там да си отлежава и нещата са Да приключили. чака да му дойде ред. Да. Аз съм Да. жена, която много обича бижутата и те слушам с голямо любопитство, защото моята майка ми се смееше, че съм госпожа Сврака. Обаче аз отивам и си избирам си, усещам бижутата според това какво излъчване имат. И е много Да. странно, че си ги подбирам и когато си ги нося, имам усещането, че имам това първото усещане за тях, когато съм ги намерила. Все едно наистина усещам енергията на бижутата. Не само искаме да сме красиви, но Мгм. искаме да имаме това усещане, което са ни дали, когато сме ги видяли за Абсолютно. първи път. Много интересно това, което Аз искам разказвам. да ти покажа сега, докато си говорим. Не знам дали ще се види много добре. Ето бижутото, Виждам което един искам в ключ. момента. Да, То, да, ето така. да. Да. А, Окей. да, това е нещо като амулет, но неговата Да, цел е така за изглежда. отваряне на нови възможности. Аз съм си го правила за себе си, което рядко се случва, но днес имах огромното желание, нали, именно с него да бъда и вярвам, че нашата среща ще отключи много нови възможности за мен, за теб и за нашите слушатели. Дай Боже, искам да ти кажа, че един час фръкна толкова неусетно, ми беше толкова интересно. Направо за мен аз открих толкова много нюанси от тебе в този разговор. Надявам се и на хората, които ще го гледат, да им бъде много интересно и приятно. Има толкова много още какво бихме могли да си кажем. Абсолютно. Обаче ми се искаше все пак да напомня, че всъщност ти имаш едно много хубаво предложение за всички, които проявяват интерес и искат да пробват силата на боен терапията. Ти какво предлагаш? Спомена ми, че би предложила нещо на първите, които реагират с Значи, коментари. да, тези, които реагират, да речем, следващите 5 дена, получават 20% отстъпка от първата ни Вау. среща. Без Мгм. значение дали ще е лична или Онлайн. дистанционна. Мгм. Да. Нека опитат. А, Нека да си подарят Коментари. това. Да Да, нека да споменат в коментари. коментират с болен Да. или искам болен, без значение как точно ще проявят своето желание, но нека го заявят. Ще се свържа с тях, за да проведем един първоначален разговор и да видим, нали, в каква насока ще работим. И съответно след това действаме, защото Много това ти е. благодаря за този хубав разговор. Беше ми безкрайно приятно да си говорим, да се видиме така очи в очи. Намирам за невероятно това, което правиш и ти пожелавам много успех и се радвам за хората, които идват при тебе, защото това е невероятно да постигаш едно подобрение на цялото, да постигаш до хармонията, която нашето тяло е свикнало чрез човек като тебе и да откриваш нови пътища. Според мен, всеки, който решава да пробва хомеопатия, изобщо алтернативни методи, вижда колко уникално е усещането да възвърнеш на тялото си тази хармония и това хубаво усещане, което като деца винаги сме имали за тялото си. Да, само да кажа, че всъщност тази отстъпка бих я направила, ако някой прояви интерес към бижутата. Въпреки, Добре, че добре. да, те Няма са, лошо. Разбира се, защото да, това е също много хубава идея да носиш енергийно заредени бижута. Много ти благодаря за хубавия много разговор благодаря, Бени. и Беше ще се безкрайно удоволствие. И за мен ще се радвам пак да ми гостуваш. Желая ти един хубав ден, успех в това, което правиш и до скоро. До скоро. Чао! Чао, чао.